другари, къпките наберем в лиската горица. Вълк лежи на моста и не дава през реката да се преминава. Той лежи, той ръмжи, тракъл с остри зъби. Няма да ви дам да берете гъби. Смелко взел и скочи от гората. Ядосан го блъсна в реката. Браво, козлони, благодариме, че помогна вълк да победиме.